нашите учебници са създадени за един идеален читател, който е детето от средностатистическо семейство, което няма никакви социални проблеми, няма никакви здравословни проблеми, няма никакви проблеми от идентичностно естество, т.е. различия от идентичностно естество. Всеки един български гражданин, който не отговаря на този идеален тип, изпада от нашите учебници. Самите те нямат дискриминативни... Не може да бъде казано, че самите те имат дискриминативни познания. Но младият човек, чийто хоризонт е формиран с тези послания, рискува да действа дискриминативно в момента, в който му се наложи да влиза в социални взаимоотношения с всички тези изключени от визията на учебниците социални агенти. Сегашните учебници представят само момченца и момиченца, които са с един и същ цвят на кожата, с една и съща форма на очите. Това означава, че всяко едно дете, което идва от среда различна, т.е. или от семейен бекграунд, който е различен от този. Например, семействата на деца, децата на семейства, които изповядват различни вероизповедания. Те не биха разпознали себе си в съвременния български учебник. Децата на семейства от еднополови двойки не биха разпознали себе си в нашите учебници. Децата на семейства, в която единият родител е инвалид или инвалидизиран, с извинение за термина, т.е. има някакво увреждане, не биха разпознали себе си. Децата с увреждания не биха разпознали себе си. Практически ние сме изключили социално с желанието си, т.е. с нежеланието си да унагледим съществуването на различни социални актьори, сме деформирали учебното съдържание, съзнателно или не. Моето убеждение е, че това е станало поради липса на обществен консенсус. Каква е мисията на образованието? От тук насетне, може би, изходът е по-широки дискусии, в които всяка гледна точка е представена. В този смисъл гледната точка и на родителите, които изпадат, т.е. които не са изобразени в учебниците, гледната точка и на децата или на родителите на децата, които не са изобразени в учебниците.